Здравейте! Добре дошли в топкастът на Божидар Сираков. Аз съм Божидар, на 17 години от град Неделино и днес тук съм с един много неочакван гост. Тодоре, здравей! Здравейте! Аз много ти благодаря, че прие поканата и реши да направим подкаст. Нещо, което искам да кажа е да се извиним за всички тези шумове, просто сме в Народното събрание и ни е малко по-трудно. Така, първият въпрос, който искам да те попитам е: кой е Тодор? Живея в София. В началото не съм се занимавал с абсолютно нищо. Иначе съм на 23 години. От няколко години се занимавам главно с журналистика в България. Като започнах с политическата, преминах към криминалната, т.е. общо взето съм преминал през етапа от най-малкото до най-високото ниво. Общо взето не ми трябва за никого, за абсолютно нищо, правя всичко това, което поискам да правя, отразявам това, което искам да отразявам и общо взето с две думи, това е Тодор. Какво е да си журналист в България? Това е все едно да отидеш в Европа и като правиш интервю с европейски журналист, да го питаш какво е да си европейски журналист, примерно. За да бъдеш журналист в България, трябва да избереш компетентната медия, която ще ти даде правото да бъдеш свободен, да избираш темите, които да правиш и да имаш свободата, така че когато аз правя някаква обработка за теб, тя да бъде излъчена по начин, по който и на теб да харесва, но да ти помогне да допринесе до нещо. Има медии, които примерно пък не одобряват това и те цензурират теб под някаква форма. И като автор на материала, и като автор на филма, или като човек, който пише дописката към теб. Така че трябва да намериш медията, която е потенциалната за теб. Така че когато аз правя интервю с теб, да го направя така, че то да е реално, а не изкривено. Например, ще дам пример, правя интервю с теб на тематика политиката в парламента, ние с теб си говорим за политика в парламента, но пък главният редактор в медиите, примерно, не иска ние да си говорим за политика, иска ние да обсъждаме с какво Бельо е председател на дадена партия, примерно. Това го влече, примерно, което пък от моя страна това е недопустимо. Няма как да правя такова интервю. И пак обяснявам, че журналистиката в България туя има, туя няма. Тя, разбира се, има много ресори. Криминална политика, шоу-бизнес, култура, време, спорт. Тя е в много видове журналистика, но предимно в България най-видимата журналистика и най-употребяваната е криминалната и политическата. Как социалните мрежи влияят на журналистиката? Социалните мрежи не бяха много актуални преди години, когато телевизията и радиото и вестниците бяха много употребявани, те бяха най-следените. Като че ли технологиите толкова много напрегнаха, че в момента цялото общество, много от хората използват мобилни телефони и те са предимно в интернет. И хората реално погледнато следят това какво пишат сайтовете. Както виждаш, телевизиите предимно се гледат в 19 часа, когато има централни медийни новини. Тогава хората сядат да гледат. Хората гледат някакви турски сериали, филми, но в момента влиянието на социалните мрежи към журналистиката и журналистиката на социалните мрежи е много голямо бойно коле. Сам виждаш, че примерно социалната мрежа много цензурира медиите. Фейсбук, алгоритъмът на YouTube, на други социални платформи, като Мета, примерно. Давам ти пример. Ти си официално регистрирана медия. Имаш хора, които работят при теб, плащат си осигуровки, заплати и така нататък. И примерно Facebook и Instagram и други платформи, като TikTok, примерно, имат едни правила, които трябва да бъдат спазвани, но пък медията няма как да ги спазват тези правила, тъй като ние пускаме много голям новинарски поток, от всякакъв тип новини. И понеже пък много често ме питат нашите медии, много често нарушава закона, като не спазва, примерно, етиката, не спазва закона за закрила на детето. Защото аз имам такъв принцип, че когато една група хора от младо поколение, казвам 12, 15, 18 години, да, жив пример сега, примерно,
върви се по улицата и много ти с една компания от хора. И виждаш на улицата един съборен човек, пиян или просто обикновен човек, който да не е пиян. И тези хора са там, за да се гаврат с него, те го бият, те го плюят, те го снимат с мобилните телефони. И това нещо те го разпространяват. И когато се появи една такава медия като нашата, която ни пука и го пуска, за да го видят повече хора и за да има по-голяма реакция от институциите, идва сблъсъкът между институциите и медията. Тоест, Държавната агенция по закон за закрила на детето ние нямаме право да показваме лицата на непълнолетни хора. Но пък ето виж какъв е закона. Пък пълнолетните имат право да пребиват хора на улицата, имат право да се гаврат с тях, имат право да буйстват, да пребиват, имат право всичко да правят. Но ето пък медиите нямат право да правят това. Така че да, социалните мрежи имат много голямо влияние върху медиите, но пък и медиите имат много голямо влияние върху социалните мрежи. Според теб, коя е най-добрата социална мрежа за споделяне на новините на пресата? Ами, като че ли най-свободната е Twitter, но тя е мрежа, която предимно се използва от американци, от Европейския съюз. Тя не се използва толкова много в България, тъй като там цензурата е по-малка, там видеята, които ние качваме, можем да ги пуснем. Но в принцип и в Instagram става, и в Facebook става, но там влизаме в едни много голями битки с собствениците на платформата. Примерно, ние сме имали много разговори с Facebook в България. Имали сме много разговори с представителите на Instagram в България, в които имахме уверение, че няма да ни блокират съдържанието, че ще можем като медия да го публикуваме, и с много дълги спорове с хората, които отговаряха от Америка за България за Facebook. С много дълги спорове и скандали стигнахме до там, че нашата медия няма да бъде цензурирана, няма да ни свалят видеята. Като имахме предвид, че те ни сваляха Facebook страниците, сваляха ни съдържанието, блокираха ни профили, с които има огромно съдържание, десетки хиляди, милиони гледания. Ти в момента работиш в News 24. А според теб, коя е най-добрата медия в България в момента? В България няма най-добра медия. Всяка една медия има своя принос, има своята аудитория. Всяка една медия може да е най-малката медия, но тя има аудитория 5 човека, примерно. Това трябва да се уважава. Труда в една медия трябва да се уважава. В България няма най-добра медия. По начин най-добра медия. В България най-голямите медии са 3. И то се знае кои са. BTV Нова и БНТ. След което следва Националното радио и Българска телеграфна агенция. Това са най-голямите медии в България, но те, пак ти казвам, те имат, всяка една от тях има много различна политика. Но това какво ще покажеш, какво ще излучиш, какъв турски сериал ще покажеш, какъв формат ще предостави на зрителите. Но ако ми питаш коя медия най-много чета и се вълнувам от нейното съдържание, това е Нова. Тъй като виждам, че в последните 5 години има някаква по-така свобода в телевизията. Отпреди, поне докато работих там, нямаше тази свобода. Но сега я има. Така забелязвам. Но ако ме питаш кои са медиите, които най-много не харесвам, това са BTV и БНТ. Какво би казал на хората, които в момента искат да се занимават с журналистика? Много трябва да мислят дали искат да се занимават с журналистика. Тъй като, пак ти казвам, тя има и добри страни, но и много лоши страни. По-скоро бих съветвал да се съветват с хора, които са в журналистиката. Да започнат да се учат от по-рано, още преди университета, да започнат да се учат на това как да говорят, как да разследват, как да питат, как да си проверяват информацията. В България в 21 век да се проверява с информацията е много трудно. И трябва да се проверява информацията. Така че по-скоро, ако ме питаш мен, не съветвам младото поколение да се насочва към журналистика, защото това не е окей. Как да разберем, ако дадена медия ни заблуждава? Много е важно, когато отвориш един сайт или телевизия, най-отдолу в сайта има директни контакти. Там има имейл, телефон,
има адрес на фирмата, коя е фирмата, кой стои с тази фирма. Тези неща са много важни. Има една политика за поверителност в тези сайтове. Ако има тази политика за поверителност и ако имат тези неща, които ги изборих, значи тази медия допринася много по-малко с фалшивите новини, отколкото тези медии, които нямат такава информация, са просто направени сайтове като копирайт. Те реално следят целият новинарски поток и качват. Ако, примерно, вестник Уикенд съобщат, че американският президент, примерно, е паднал по стълбите, и тези сайтове копират и го пускат. Без да проверят тази информация, без да спорят в BBC и CNN, и да проверят дали го има в тези голями медии, просто го пускат. И ти го отваряш и го четеш. И ти не знаеш дали е вярно. Но пък в същото време, след 5 минути отваряш много телевизия и виждаш, че тази новина е фалшива. Тоест такова нещо не се е случва. Ето това е фалшивото. А как изкуственият интелект влияе в момента на журналистиката? В смисъл, по добър начин или по лош? Изкуственият интелект има доста добри страни. Тоест, изкуственият интелект е... Аз в днешно време гледам, че има роботи, които могат да бъдат журналисти буквално. Да говорят като журналисти, да четат като журналисти. Но ако ме питаш дали има някакъв сблъсък между едното и другото, не. Тоест истинската журналистика, като мен, теб или като оператор, не може да бъде изкуствен интелект. Тоест ние сме живи хора, които действаме, правиме го. Докато пък изкуственият интелект е за хора, които примерно не искат да се занимават главно с това и го правят онлайн. Така че има влияние. Има. Демек, изкуственият интелект няма да замени тази професия. Не, професията журналист няма как да бъде заменена от никой за нещо. Тя е първо, че е една от най-престижните професии в цял свят. Тя е незаменима, тъй като тя е... Журналистиката е първата власт във всяка една държава. На първо място са медиите, на второ място е политиката, на трето място е държавата. Тоест, журналистиката е тази, без която не могат политиците. Държавата не може да функционира, ако няма медии, тъй като медиите са тези, които информират цялото общество. Разбираш ли? Така че медиите са на първо място във властта и следва по-напред. Кои са минусите в журналистиката, които смяташ ти, че са в смисъл най-лошите минуси в това? Ако може да ги подредиш. Как се тръгва в журналистиката? Какво? Как се тръгва в журналистиката или кои са най-трудните минуси? Кое е най-възможното нещо да ни спъне, ако тръгнем към журналистиката, според теб? Журналистиката има много лоши потенциали. Примерно, аз съм имал извинявам се. Примерно аз като започнах да се занимавам с криминална журналистика, съм имал много сблъсъци с в началото, като точно да се занимавам с това, имах много сблъсъци с наркобосове, примерно. Последният ми сблъсък беше с охраната на Митю Очита. Имал съм сблъсък с Алексей Петров. Въпреки че съм имал сблъсъци с тези хора, аз съм приятел с тези хора. Тоест познавам ги, говоря си с тях, звъним по телефона, комуникирам с тези хора и има много лоши минуси към това, тъй като ти не знаеш кой може да те нападне, как може да те нападне, могат да те убият, могат да навредят на по-близки хора, започват да оказват силен натиск върху теб. Но аз през годините не съм се страхувал, действал съм. И все пак има предвид, че аз съм първият журналист, който успя да направи интервю с Ивелин Банев Брендо, който е един от най-голямите наркопасьори в България. Неговата дъщеря беше отвлечена преди няколко години от похитители в София. Това беше най-обсъжданата тема по близо 2 години. Той плати близо 5 милиона евро откуп да я върнат. Аз бях единственият български журналист, който успя да стигне до него, да направи интервю с него с жена му, след което направи с дъщеря му интервю. Добре, а как успя да стигнеш? Това беше много гадно, тъй като тогава буквално всички медии бяха предумници и има много позитивни истории. Бил ли си заплашен? Много пъти. И следния път е буквално преди една седмица. Това беше когато качихме едно видео, той е заснето в София, в един софийски квартал, как момчета на 14 и 15 години прибиват бездомна жена
точно на 25 или до 24. Тогава ми се обадиха всъщност по телефона и ми казаха, че има такъв видеоматериал. Аз до последно казах да го излъчим, тъй като не знаем съдържанието му, не знаем кои са хората, но го излъчихме. Тъй като при нас политиката е много различна, нас много хора не знаят като медии. Когато излъчим един репортаж, веднага се разбира кои са участниците. Тоест, щом го излъчим и започват в Инстаграм да тогват профилите на виновните. Когато качихме това видео, с мен се свърза с бащата на едно от тези момчета, които бият бездомната жена на улицата. Дай ме заплаши със съд, заплаши ме с убийство, но аз както винаги му отвърнах подобаващо. Казах му, че първо материала няма да го изтрия, посмъртно. Ще и 3 милиона да ми даде, няма да го изтрия. След което просто се обадих на мои приятели в прокуратурата, обадих се на вътрешният министър Калин Стоянов, който все пак да подчертава, че ми е доста добър познат. Бързо реагира, привикаха го в 4-то район и така. Има реакция. Значи ти не се боиш от никой и каквото и да стане, ти ще покажеш дадена случка. Пак много зависи от материал. Много зависи от това, какво е този материал. Добре, какъв трябва да е материал, за да впечатли вас в дадения случай? То няма впечатление. Вие сега по принцип нашата медия е много, тя 24 избира да излъчи това, което не излъчат много медии. Затова се отличаваме, затова сме разпознаваема медия. Сега, ако примерно вървиш по улиците и стане някакъв побой, ти няма да го пратиш на нова телевизия, просто защото знаеш, че нова няма да го излъчат. Ако пък го излъчат, ще го закрият. Ще закрият лицата, ще закрият всичко видимо, това, което показва човека в видеото. Докато пък при нас ние просто го излъчим едно към едно. Разбира, това е разликата. Така че има всякакъв тип материали при нас, които се качват, примерно побоища в ромски махали. Първо нас съм имал много случаи, в които е имало масово побоища в ромските махали, ние отиваме да снимаме и буквално се нахвърля да ни бият, примерно. Има много. Има всякакъв тип новини. Спорт, аз примерно най-много това, което мразя в моя живот е спорт. Защо? Не знам, това да гледам мачове, губене на време. Добре, какво е по-ползотворното нещо от това, примерно? Аз като имам повече свободно време, обръщам на себе си внимание, гледам повече сериали, филми, обогатявам речника си. Примерно, да речем, има много такива американски криминални филми, престъплението Майами, примерно. Някакви такива с болници, взривявания. Влизам там в някакви роли криминални, т.е. като стане някакво убийство, трябва да снимаме и аз започвам да влизам в някаква роля. Го е хоресил, идва там, нали, с един микрофон, оператора и той с един щатив, все едно е пускавата. И отиваме да снимаме, примерно, ама в същото време аз съм в някакъв филм, т.е. не съм гледал човек. И да, все едно ние не отиваме да правим репортаж, отиваме да се бием. Буквално все едно сме в Втора световна война, все едно. Примерно, скоро има се едно убийство в Перник и ни забудиха в 3 сутринта. Ние все пак нямаме час да лягаме. Когато станем. Оператор обаче мъртво заспал. Аз съм мъртво заспал, тъй като не бях спал близо 2 дни. И се качваме в кола. Той идва оператор. С колата обаче му вкарал стативите вътре, каквото осветление, каквото му вкара. И тръгваме да излизаме от магистралата тук от посока моя квартал и гледаме, че след нас е нова телевизия. С едни фарове светка, да се покажат, че те са там, че те са тръгнали. Обаче моят оператор ме отбива. Решава, че трябва да газят напред. Първи да стигнем. И стигайки до това място, аз съм полузаспал, оператора е полузаспал. И просто ние седим отвънка, гледаме ни ленти или полицаи, нищо не правим. Просто е така, седим и гледаме. Ние трябва да направим репортаж, ние трябва да снимаме полицията, как правят оглед. И прибираме се и оператора трябва да му каже, дай ми къде трябва да ги монтираме, трябва да ги излъчим. Той казва, няма. Камерата беше отвънка, но да сме снимали. Освен тези неща, освен това да гледаш филми, какво обичаш друго да правиш през свободното си време? Обичам да ходя на ски, обичам да ходя на море, обичам да ходя на планина. Имам много по-малко време за приятелите. Това е много пример за мен.
Но пък се старая напоследък да повече внимание да им обръщам. Аз имам много приятели. Но покрай журналистиката загубих и много приятелства. С много хора, които познавам през годините, което на мен доста ми повлия през годините. Добре, защо твоите приятели са справили контакт с теб, като си станал журналист, примерно? Ами аз, като стане журналист и ако имам, примерно, приятел от 15 години, примерно, дете, ти нямаш време да дойде човек. Тоест, по цял ден си на работа вече. Няма тази близост, да си говорите по телефон един час, примерно, да си споделяте бъдещи планове, да му дава съвети, да излизате по цял ден, да се разхождате, Няма го това време. И в един момент просто това, че сме много по-далеч от един друг, вече не си видим толкова често, но и се отблъскваме един от друг. По характер и по отношение, и той просто в една посока, аз съм към друга посока. И това много влияе. Така че много приятели загубих, но пък и много приятели намерих. Така че... Да, то казва, че когато затвориш една врата и отвориш друга, се отварят много повече възможности. И възможности има в професионален план. Но твоите приятели не решиха ли да пробват разбиране? В смисъл, станал си журналист и няма ли да уважават това нещо? Моите приятели имат много различни професии. Те са от лекари до пиарове. Но пак ти казвам, те нямат комуникация с мен, те отварят други приятелства. Намират други хора, запознават се с други отношения, по-близки с тях стават. Нали. Има такива хора, които просто злоупотребяват с моето приятелство. Има такива хора, които просто ми се радват, примерно, това, че често давам интервюта за медиите. Че съм разпознаваемо лице, че познавам много хора, че имам достъп навсякъде, че познавам министри, че ако пък, примерно, ми спрат водата в квартала, се обада на тъпия чеш и си кажа, пуснете ми водата, примерно. Има много моменти такива, така че да. Демек, когато си журналист, буквално имаш много връзки. Да, ти си журналист, т.е. ти работиш с тези хора, т.е. ти си с тези хора. Да, но ти примерно сме в парламента, в сградата на бившия партиен дом. Аз тази сграда по принцип много мразя. Защо? Ами тук са били комунистите, човек. Тук са били хората, които са... Е било и хубаво и лошо. Не забравяй, че тук долу все пак е пълно бункери. Тук е бил Георги Димитров. Месеци наред е бил в ковчег. Ако те разведа в сградата и ти покажа мебелите, ти само се хвани за главата, си кажеш, това е акт. Не знам дали на тия столове има, но по принцип на всеки един мебел, това може би е по-ново, но на всеки един мебел има един сериен номер, на който пише, че това е по времето на Тодор Живко времето. Има номер, сериен номер. Мебел МЛ 1275. Всеки мебел е написван. От тук нищо не може да се изкара. Нали? Това е много... Другата сграда е много по-хубава. Много по-свобода. Тук не е чак толкова голяма свобода, примерно. Но ако пък се разходиш, примерно тук, и останеш половин час, със сигурност ще събереш вече някакви връзки с някого. Ти се запознаеш с депутати, с министри, с хора, които управляват държавата. Няма как да не се запознаеш с тия хора. Ти като слезеш долу в стол и си вземеш една ябълка да обядваш, примерно. Сигурно с някой народен представител ще седне на твоята маса. Няма как да не го поздравиш, няма как да не се заговорите. Нали, той ще седне на твоята маса, се пита ти откъде си, си му кажеш, аз съм от неделя, но правя един подкаст и той започва на какъв е този подкаст, стари аз да дойде, нали? И вие ставате приятели, т.е. реално погледнато някак да не станете, нали? Поне, айде да не е много силно думи приятели, но бихте се споделили. Разбира се. И това мисля, че е голям плюс на журналистиката. Да, но пък и е лошо. Защото пък не е редно пък журналиста да има конфликт. Това се води конфликт на интереси. Защото пък тук идва една страна, все едно ми се обажда на мен сега Делян Пеевски и ми казва, няма да излъчваш това, примерно. Просто ми е приятел, примерно. Има много лоши страни, когато сте близки приятели. Ти между другото ми каза, че има неща, които не може да споделиш, но въпреки това, аз искам да те питам, кое е най-бруталното, в смисъл най-бруталната ти случка в журналистиката, която можеш да споделиш в момента? Ами най-бруталната случка беше шесторното убийство в Нови Искър.
беше на Нова година, точно Нова година. Буквално 15 минути преди да дойде новата година. Беше първата единственост, която никога няма да забравя. Тя е най-стряскаща и най-озасяваща. Тъй като аз живея в един квартал, който е много близко до Памянски, до Новинска. Сега ще обясня, обадиха ми се тогава в медията, в която работих, и ми казаха да знаеш, че има много голямо убийство в този район и трябва веднага, секундата трябва да тръгна. И тъй като аз бях много близко, тръгнах веднага натам. Без оператор, без камера, без абсолютно нищо, дори още и полиция не беше пристигнала. И няма да забравя, като стигнах за гледката, която ви... Аз бях първия на портата, който стигнах. Няма да забравя, малко по-късно пристигнаха линейки, полиции, беше пълно с журналисти, дни наред бяхме там, тъй като този човек избяга, дни наред се крие в планината, тежко въоръжен, беше избил цялото си семейство, т.е. малки деца имаше, той беше много брутално. Ако отвориш Google и напишеш второ убийство, ще разбереш какво става дума. Няма да забравя, когато в същата вечер трябва да се изкарат тръповете на хората и всичко това стана буквално пред моите очи. Тоест, тези черни чували, които бяха използвали, тази кръв цялата падаше по земята. Те бяха буквално намускани, десетки изстрели. Всичко това се случи пред мен. И няма да го забравя, че това беше единствената нова година, която аз се преживях като антиненормален. И тогава коренно реших, че няма да отразявам такава типа журналистика, но продължавам да отразявам. Тоест, свикнах с това, което ще видя. Но това беше най-бруталният случай, в който аз и те много колеги също им подейства. Но тогава пък беше много интересно, защото човекът беше избягал в планината. И на следващия ден пак се връщаме, аз бях спал 1 час. И полицията, жандармерията бяха забранили на журналистите да ползват дронове, камери, фотоапарати, да се качват в планината и да не снимат абсолютно нищо. Всички ние не се съгласихме с това, въпреки забраната, а бяхме предупредени, че ако някой се качи сам нагоре и да не е полицай, ще бъде стреляно по него. Той ще му сваля дрона и ще бъде стреляно по него, защото той нарушава полицейски заповеди. Сега ще обясня какво стана. Ние бяхме много телевизии, BTV, Нова, БНТ. И се обединяваме, ние се наговаряме долу още колегите и казваме, аре давайте, един е наляво, другия надясно, другия напред. Сега някак се стигнем до горните къщи. Те бяха блокирани от хеликоптери, бяха блокирани от жандармерията. Спешко въоръжени полицаи. Ние обаче най-спокойно, тихичко, кротичко, криехме се от полицията, криехме се от хеликоптерите, падахме по земята, криехме по снега, стигахме все по-нагоре и по-нагоре. Докато една вечер, предпоследната, заваля един страшен сняг. Телефон няма. Камери, оператора влачи една камера, батерия няма. Не очаквай да има батерия. Един щатив, огромен, брутално огромен. Осветление, никакво. И вървяхме по едно горнище. И по едно време оттам идват колегите, други медии, оттам идват колеги, но те нямат абсолютно никаква апаратура. Нищо няма. Ние се сблъскваме един друг и колеги, на къде сме сега? Ти си нагоре, аз съм надолу. И обикаляхме да търсим осветление, храна, вода, защото не искахме да снимаме момента, в който го арестуват. Момента, в който ще му направим кадри на този човек, как изглежда, кое той е. Имаше много... Тогава няма да забравя, беше толкова студено, аз по едно време бях с едни маратонки. Вир вода, съм оператор, вир вода. Накрая ми хванаха. Да. Полицията ми хвана и ми отведа. Какво имахте допреждения? Написаха ни протокол. Протокол, че сме нарушили, написаха ми акта така. Ние се върнахме на следващия ден. Въпреки протокола, въпреки забраната, ние се върнахме обратно. И си свършихме работата. Какво намерихте по човека? Не го намерихме, защото не го... Сега ще минем към следващия въпрос и малко да ни разкажеш за по-приятни интервюта. Има ли интервю, в което отишъл си, било смешно, накарал те да се смееш? Някакво по-такова интервю, имало ли? Имало е. Примерно тук в Народното събрание, само на секунда.
Извинявам се, трябва да го спреси. Филипце. Да, имал съм много забавни моменти, примерно тук в парламента. Значи, аз имам един много странен характер, имам много голямо уважение към мен от всички колеги. Аз съм много остър към тях, много ги нападам. И има моменти, примерно, в които в началото, като тръгвах към журналисти, нали, работихме с микрофони, които имаха кабели. Няма да забравя, тогава бяха преди БНТ, но и другите медии имаха такива. Имаше момент тук горе в коларите на не тази сграда, другата сграда. БНТ бяха си взели един такъв огромен кабел, на който трябва да правят интервюта в живо и така нататък. Обаче аз не съм застанал точно не тук в кръга на БНТ. И се оказва, че целият този кабел е убит около мен, т.е. около моята крака. Обаче аз не го знам. Аз си стоя така с моят микрофон. В този момент БНТ трябва да изключват на живо изказването на депутати и така нататък. Обаче се оказва, че кабелът е далеко около мен, вързан около мен. И в този момент тръгвам да тръгвам и всичко приключва за мен, всичко спира. Всичко. И по едно време ще ме спасуват. Как не те е срам, приключи връзката, край, сипа. И викам, чакай, какво съм направил? А то се оказа, че операторите са убили целият кабел около мен, примерно. Има много забавни случаи, има много... Тук, примерно, съм падал по стълбите. Има моменти, в които без да искам да сягах в асансьора на Народното събрание. Има моменти, в които, примерно, пия си кафе и, примерно, да кажем, някой депутат върви пред мен и аз от бързината го заливам с кафе. Има много такива моменти. И какво стана, като го заляв с кафе? Нищо, жито и здрав да. Не продължавам. Ако толкова много иска някакви претенции, аз винаги съм казвал, че по принцип в единственото нещо в България, което би допринесло да няма проблеми в живота, всеки има свободно място, да не казвам къде. Но ако толкова много иска да си живее живота, там е мястото. Имаш ли човек, на който подражаваш? Идол? Не. Нямаш. Кой да ми е идол? Дай някой пример. Ти на кой си? Кой ти по-идол? Сега аз имам идоли, но не са в сфера на журналистиката. На какво пример? Да не е в журналистиката. Моят идол е един бодибилдър просто. Примерно аз пък нямам. Кой да ми е? Лепа Брена, Галена, Тодор Живков, Бойко Борисов. Кой да ми е? Какво ми допринасят те на мен? Нищо. Има моменти, в които, примерно, има много актьори, които харесвам от тях, са българите с турци. Аз много спадам. Има моменти, в които, да, аз много харесвам турски сериали, турски актьори, въпреки че повечето от тях ги познавам без. Запознаваш се? Да. С актьорите, известните актьори? Да, ти като журналисти, ако пътуваш в някоя държава, ти имаш право да си изкараш акредитация като журналист. Реално ти си изкарваш акредитация и когато имат някакви приеми, раздаване на награди и така нататък, ти си плътни от тези хора, т.е. няма как да се запознаеш с тях. Коя е най-яката дестинация, до която ти се налагало да пътуваш? Турция. Турция? Да, това е уникална мята, аз много град на Турция. Там е много готино, няма нищо общо за България. Природата е уникална, малките квартали са уникални, лечението, ако имаш някакви болести или по-дете било също уникално. Всичко е. Там те са много напрегнати. Сега, примерно, имаш рана на ръката, бабините съвети за лечение много помагат. Там е много различно. Икономиката е различна, финансите са различни, работата е различна, повече пари печелиш, но все пак има предвид, че ние сме минимум 6 милиона, близо 7 милиона, докато пък при Турция са близо 80 милиона население, т.е. разликата е много огромна. И в икономически вариант, но и в всякакъв вид. Т.е. няма как да се сравняваме с Турция под никаква форма. Нито по износ на оръжия, на стока, на подай да било. Тоест ти ако отидеш в Турция, може да си купиш за 1000 лева бака само дрехи, ако си в България, за 1000 лева си купиш едно яки. Много е огромна разликата. Но ако имах възможност да живея там за постоянно, бих. Ако имаш възможността да промениш нещо в България, какво ще да промениш? Да променя нещо в България? Да. Айде сега ще кажеш много неща, но примерно 5 неща. 5 да кажеш.
Не ги избрявай, просто кажи някои неща. Какво бих направил? Бих направил така, че цените на храните са по-ниски. Бих увеличил пенсиите на хората, тъй като имат нужда от тези пари. Бих дал път на младото поколение. Бих инвестирал повече пари в това те да се върнат в България. Т.е. да получават повече. Къде стигнах 3, 4. Бих намалил полицейското присъствие. Тъй като ние сме милиционерска държава. Ти го знаеш това нещо. И полицейското присъствие трябва да бъде намалено със сигурност. И ако ме питаш, по-скоро бих променил цялата структура на здравеопазването. Ако мога, но това как се случи. Те нали наскоро увеличиха пенсиите? Ти или искаш още да ги увеличили? Добре, да дам ти пример. Примерно, получаваш пенсия 250 лева, а увеличението е с 70 лева. Тоест, какво правиш с 300 лева? Може да си купиш 300 лева, ако си писам него. Дай пример. А ти на колко би ги увеличил? Оля? На колко би ги увеличил? Минимум 1000. Пенсията да е 1000 лева? Да. А това може ли да стане? Естествено. Примерно? Когато има повече пари в държавата, когато не се крадат парите в държавата. Защото, ще дам пример. Ако отвори съюз с Германия, една нормална пенсионерка взема минимум 800 евро. В една обикновена Турция пенсията български пари е близо 1800 лева. Така че в сравнение в България ние нямам как да загоним никога да държава. И за това много хора бягат из нас от години и там остават да работят, тъй като там пенсията е по-голяма и могат да се издържат. Но тук няма как да се издържат. Дори да ти е 1000 лева пенсията, пак няма да успееш. И ти давам за пример. Ти ако имаш баба и живееш с нея и казваш на баба ти дай ми 20 лева, тя ще каже, синко, не, ама ще правя лесно така. Приключвате темата с парите. И така цяла седмица се яде с нещо. Няма по-друго. Това е в България, това човек. Виждаш ли бъдеще в България? Да. Но след време, след години. Когато бъде поправена политиката, геополитиката. Но има бъдеще. Добре. А какво би казал на хората, които в момента ни гледат? В какъв смисъл какво бих казал? Тоест, какво бих пожелал ли или какво? Примерно, какви съвети би им дал? Защото сме към края и да. Повече да ти гледат подкастите. Да. Повече да натискат бутона за лайкове, то е много важно. И повече да се доверяват на качествени хора около себе си. Да гледат качествени продукти. Това ще допринесе повече за обществото. Повече образовани хора ще имаме. А иначе на твоя подкаст пожелавам ти успех, пожелавам ти да стигнеш това, което примерно правят в момента много такива като теб. Един Станислав Цанов, примерно. Има и други влогъри, които имат над 1 милион последователи. Да ги стигнеш и ти, да започнеш ти да печелиш пари оттам. Така че ти го пожелавам все сърце. Аз наистина много съм ти благодарен, че прие поканата и бих казал, че ако този клип рано или късно, дори и след година, ако събере 1000 харесвания, с Тодор ще направим втора част на още един подкаст ще направим. Благодаря ви.